Здравейте всички и добре дошли на един... на началото на една интересна поредица, която миналия път, когато я правих, беше стигнала до почти 50 епизода, мисля, че. Така че това не е малко, знаете, че моите поредици в принцип не са толкова дълги, но тази смятам да бъде там горе, една от най-дългите. Сега, как ще се казва? Така, това ще е името на... поредицата. Ще правим абсолютно всичко, което може да правим в Майнкрафт. Било то къщи. Всичко е. Всичко. Сега в играта има много нови неща, които аз не знам, за което вие може да ми помогнете. Знам, че главно на моя канал се качва FIFA, но искам да разнообразиме малко и да го направим малко по-интересно, като добавим малко от това. Значи, Майнкрафт е много интересна игра, поне според мен. Ако питате мен, една от любимите ми игри, определено ще бъде интересно да видим докъде ще стигнем този път, какво ще направим този път. Тук виждам Buy on Change и както винаги, както знаете, значи сега има много, много неща, които аз не зная. Ей! Ей! Тебе ще те убия. Защото ми трябва... Така. Това е много яко в Майнкрафт, между другото. В смисъл такъв, че ето точно това. Значи началото на един ваш нов сейв. Значи постепенно, всеки епизод, примерно, ако този епизод ще правя къща, аз ще науча всичко ново, което може да е свързано с къщите. Естествено, някои неща може да им помогнете вие, за което ще съм ви, нали, благодарен. Но, да. Като цяло... Искам да направя поредицата да е интересна, искам да направя поредицата да е интерактивна най-вече, защото към това се стремиме горе-долу, поне аз се стремя да е интересно на моите, общо взето на хората, които гледат канала ми, да им е интересно по един или... О, ето тук виждам, например, щита, който е добавен скоро, нали... да, точно така. Значи, сега ще си направим един crafting table. След което, естествено, започваме с тези стари, но... В смисъл, примитивни, но пък... Living hand. That's the shit, check. Това е просто много яко. Оооо! Каква е анимацийка? Чакай. О, това е много яко! Добре, аз съм като някое дете, което, нали, му купувате нещо за първи път и той се радва супер много. Защото това ми е една от любимите игри, но не бях играл, може би, месеци. Значи, като ви кажа месеци, имам предвид наистина месеци. Не бях влизал дори в менюто, но се реших. Макар че все още не е излезнала някоя така официална версия, все още е на снапшот, който снапшот е 15W43A. Който ни ще почнем от този снапшот. Мишката ми е малко бъгва, за което ще ми извините, но занапред ще се купи нова мишка, защото тази поредица просто си я заслужава. Сега, ще скача някъде една по-така високо, за да мога да... да изчакам. В смисъл, за да мога да видя горе-долу какъв район, с какъв район разполагам и какво ще се прави тук. Значи така. Виждам там един кейв, който със сигурност ще трябва да отидем до него. Но тук има един. Първо може да проверим този. И да се така... Да, ще проверим на този, като той няма нищо вътре. Играта върви доста гладко за сега. Значи. Като каза, за сега имам предвид, все още не съм отишъл на място, където ще имам, нали, много такива entities. Но и това ще го измислиме, като му дойде времето. За сега трябва да намерим просто подслон, защото храна имаме. Така, това също е една от любимите ми. Едно от любимите ми неща да правя в Майнкрафт. Този майнинг просто е перфектно средство за успокояване.
така, не знам на каква difficult играя, нормал. Добре, ай ще го на нормал. За сега просто пичуе, но това е началото, пак казвам. Така. Топър епизод, невероятно много от вас няма да им е интересен, но... пак ви казвам, това е все още началото. Знам, че не се прави с кирката това, обаче тя е по-бърза от другите айтеми, което си е показано. Значи тук има животинки, има крави. Добре, защото до сега никога мисля, че не съм бил в такава гора. Дайте ми идея какво да строя. Защото аз общо взето, така или не ще построя навероятно почти всичко. Въпросът ми е как да направя... Общо взето къде да се установя. Значи дали да е вътре в някаква планина, под земята. Мога да пробваме... например в някаква пещера да я... така да я... разширим тем подобни глупости. Тук виждам малко кол. Също не съм намерил желязо. Но и това ще стане. Много съм развълнуван за началото на тази поредица. Исках просто да разнообразя малко канала ми. Надявам се някой нов сабскрайбър да дойде. Може пък да запаля някой по фифата. Може някой от тези, които гледат канала ми заради фифа да, стане, да им стане интересна Майнкрафт. Но пак казвам, на тези, които не им е интересна тази поредица, може примерно, че съм ви много благодарен, ако хвърлите един лайк и примерно не гледате клипа, но бих ви препоръчал да гледате, било то за, нали, все пак понякога и на мен някои неща не са интересни, но трябва да им дадете шанс, не се знае, може би пък това е началото на новата ви, примерно, страст или тем подобно, но така, сега... Искам да правя много дълъг клипа, защото е в началото. Искам да видя просто каква реакция ще има той. Каква реакция ще изкараме в началото. Сега, малко ще ми трябва привикване, защото не съм свикнал да коментирам върху Майнкрафт напоследък. Нали всичко е FIFA и там е на момента, но тук постоянно трябва да говоря нещо. Там е само прямо когато има положение и в... да, общо взето нещо като обяснявам, но да, дайте ми идеи как да... или просто да започна да строя някъде, било то... където иде, пък то е, евентуално ние ще си го направим така както си искаме, защото аз така ли, че ако дори да е тази пещера, ще преработя половината терен около нея и ще я направим да изглежда много яко. Там, тук обаче този район е хубав, защото първо... се вижда там, че има сняг на тези планини. Тук имаме кравички, имаме животни. Там нататък не знам какво има, но евентуално и натам ще експлорирам. Сега искам малко просто насам да дойда да видя какво представлява този район. 60 FPS не ги отлепя, което е перфектно. Така... Така, нещо интересно стана тук. Значи, виждате, FPS-а пада на 30. Мога да забележите прямо по таковата. Първото, което забелязвам... пясъка срути ли се или аз паднах, не знам. Тук май това е... да, равин. Не казвам какъв равин, скъсва се. Има кончета. Ако някой от вас са гледали предишната поредица, спомнете, че ми отне към 30 епизода да намеря шибаните коне. Но накрая ги намерих и беха, просто беше уникално, защото ги развързах като луд. Така, все още не знам къде ще се установя. Значи това е... винаги ми е било някакво такова странно. Аз най-вероятно ще имам на много места. Списал, аз като почна да строя един път, след това експандвам много. Правя общо взето всичко, всякакви сгради, всякакви тъпоти, джунджури, там и така нататък, но просто началото е така да е интересно. Не знам дали виждате нещо, защото аз съм с Brightness Bright, но чайте да не се навирам тук, но много. Добре, тия пещери ще дойдем да ги обиколим по-нататък и това ще стане. Това е най-малкият проблем. Сега, като за начало,
ще отидем е там малко по-оттатък и ще си направим някаква колибка или нещо подобно. Така, започва да става вечер, а аз имам една идея, която за момента мисля, че ми се струва доста добра. И тя е да изровя нещо е тук в тая скала и тук да преживея нощта просто. Като за момента, защото мисля, че ще ме нападнат някакви гумна вечерта. О! Майка ти, мръсна. Излезе ми къла. Помислих, че нещо ме бие. Ау! Добре. Значи тук ще направим и така. Добре, спирам натам на копая. Нещо от 3 на 3 или нещо е такова. Просто колкото да си направя едно легалце и да преспя тук през нощта. Така. Така. Първо да направим едно. Тук е като крафтинг такова. Оф, те пък. Вау, what? Три врати ли стават вече, бе? Добре. Еми ето бе, първата къщичка. Сега, леглото. Леглото... Мисля, че се правише така. Добре, значи е така. О да, то пък такова. Добре. Да, за сега ще преспиме. Да видим какво ще се случи. Винаги казва, че сутринта е по... Нещо е такова, разправяха. Че утринта е била по-бодра от нещо си там, ама и аз не съм под какво, така че, да. Обаче е ден и ние... Зомби видях там едно горе, затова се зачудих какво стана толкова. Така, нека да видим сега. Ще трябва да си докараме тези... Значи поркчопове ще свърт. Те не са, те са мутън, което е свинско. Не знам какво е. Агнешко ли е... Какво беше там? Абе, зле съм с животните, не ми се смейте, не съм живял на село. Това не означава, че трябва да... Не знам кои са животните и тем подобни, но няма значение. Оу, шит. Тези идиоти ги помня. Добре. Спомням си, че преди можех да ги удря много. Не знам защо сега не мога, може би се променили нещо. Така. Тук долу трябва да си направя някаква временна градинка. Обаче си забравих крафтинг бенча горе. Да, чакайте първо да си откъсна малко от тези захарната растика. И... О, майка ти мръсна. Тук има и гъби. Добре, имам някакъв източник на храна. Мисля, няма да умра от глад. Дори в най-лошия случай. Така... Да видим сега. Уоу! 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 Тук стана много напечено. Не, чакай, аз имам. Добре, това като го слага тук при... Ех, май, чакай. О май гад. О май гад. О май гад. This is the best thing ever. Това трябваше да бъде в Minecraft от много отдавна. Важното е, че вече го има. И това е просто най-якото нещо на света, бих казал. Представете си да намеря диамант в първи епизод. Ще бъде просто уникално. Това става ли когато съм с кирка? Сигурно става с всички блокове, които са с... Нали, такова, да, точно така. Всички блокове, които... В смисъл всички айтеми, които не са да поставям блокове. Абе, терминологията ми е лоша, обаче...
схващате какво искам да кажа, което е най-важно. Така. Загледах се колко е часа, защото не искам да, пак казвам, не искам да правя видеото много дълго. Първото, което е, че не искам вас да занимавам и искам да дам така един тон за това как ще продължи поредицата. Ще ме убие. Нямам да риско. Къде са ми пържолите, бе? Добре, аз се изнасям от тук, защото не искам да имам проблеми с властите. Къде дойдох обаче аз? Тук съм пошел. Добре. Така, ще да си правя тук. Да. Първо да засадя шугаркейна. Какво ще да правя? Да, крафтинг тейбъла, трябва да си направя една мутика. Мутика, мисля, че беше точно така. Мутика обаче е такава, ще си направя мутиката, защото първо тя е златна. В смисъл такъв, че ще ми помогне много. Сега, гледам колко е часа. Така, добре, добре сме с времето. Уа, what the fuck, какво прави човек? Колко от вас в момента са кринжнали и си викат, тоя тъп ли е? Как мога да правя мутика така? Аз по-копичо и знам, че се прави така. Но не е много добре, но знам пак, което е важно. Така, тук това крипър гръмна и ми развали местенцето. Така. Сега ще ги засеем тия семенца, тук... О, чакай бе! Да, добре. Колко семенца имам аз? 5 мисля, че... 1, 2, 3, 4... И тук ще лепне 1, 5. И ще приключим епизода. Мисля, че това е една добра... Едно добро начало. Ето, така би изглеждал, би изглеждал поредицата. Майсо от тук. Надявам се, че първи епизод ви е харесал. Майсо от тук. Кой се върши на глата. Знам, че е малко кратичък епизода, но пък... Не влизай в водата. Студена е много. Де. Ако ви е харесал, знаете бързо дори да коментирайте, харесате, абонирайте се. Ако не сте се абонирали, ако сте нови в канала, ми очаквайте много... Така смисъл, те ще бъдат, нали, Minecraft клиповете в някакъв разряд с тези от FIFA-та. Между тях, значи, примерно, може би два пъти в седмицата. Абе, гордо от два пъти в седмица. В седмицата, което ще бъде интересно, защото така това добавя така, нали, малко по-разпространен вид и на другите клипове. Ако имате някакви забележки, може да ги поставите в коментарите. Аз съм, нали... отворен към вашите предложения. Така че да, надявам се, че този първи епизод ви е харесал. Знаете прозората, пичовете. Пожелаваме лек ден, пичовете, пичове. Пожелаваме лек ден и ще се видим в следващия епизод. Чао, чао. Мръсник.